Защо? А, еха! Еха, гледай какво става. Не, две риби, два големи костура. Оха! Гледай! Гледай! А сега ще направим една разходка с лодка. Здравейте! Айде, момче, голямата риба ни чака. Давай, с него сега. Браво! Браво! Еха! Браво! Аз с риск да рода отидох да му купя една въдица. Даже на фиша. Ден втори с Марги. Ще ги ловиш ли? Просто Марги си оставя въдицата. Да му седя. Какво искаш ме? Искам да го погледнеш за малко. Ай, дай ръчката ти. Дай, добре, сега хвърляме с тебе да ловиме. Айде. Здравейте, приятели, добре дошли в каналът ми. В днешното видео ще ви покажа един риболов от язовир до спад на костур. До сега си направихме кефа с дребни костурчета и сега малкия прави опити с жената да хваща риби. Хайде, мамо, чакай, не хващай. Еми, не става с него, той пречи. И той иска сам да опува. Еми, той всеки иска само да опъва, Силвия. Като тебе да залагам на рибата само. Аз залагам на детето ми. Айде, върти. Тати сега ще захвърли. Влади, ще въртиш ли, мама? Ще въртиш ли, тати? Ела тук, айде да въртиш. Айде. Преди да си вляза в водата. Това е. Охо, Вайто пак хвана! Браво, мамо! Ето! Дръж детето, дръж детето! Чакай, не хвана детето. Да не те обоцка. Страх ли те, мамо? Ето ти, чакай, сега ще го откачиме. Ами дай ти на мене ръчичка. Ето. Ето, искаш го хванеш? Да. Ето. Чакай да не те боцне. Тя, тебе да те държа. Айде! Да го пускаме. Бам, отиде да плува, нали така, Влади? И така, скъпи приятели, виждате какъв емоционален риболов се получава. За мен е под напрежение. За едната, да. Мисля, че вече да. Ето го и Марги. Кълвече. Виждам. И сега кълва правя. Нещо. Толко се хване, ще се хване. Много дребни са рибките. Ето пак му удари. Ето още един малък риболовец. Едем как ще заметне. Опа! Дидо! Айде, още един дребосък. Напознатия такъм, за който днеска няма да говоря. Ето е това. А сега ще се качваме на лодката, като гледам. Сега си имаме в лодката. Не, чакаме Митко. Ето има тук нещо по-добро. Я да видим какво ще излезе. Виж, една риба има. Какъв хубав костур. Не опрегай така напред. Я да видим какъв хубав костур. Качи го ти, че го опнал много. Каша, аз съм майстор на откачането. И се нагони малко. Джуно, ми стъпи. Да. Айде, заповядай, малка рибка. Без нас. Кой да не тръгва? Да не тръгва с лодката без нас. Айде, още един дребосък. Още един дребосък. Те прозрачните костурчета. Дай да се чуя как успяват да се хванат на тая кука. При всяка проводка има доста добро калване. Равномерно въртене. Ето, пак. В паузите отново има. Имам пояс от водорасли отпреде. Преди пояс, ето. Удар. Ето тук до мен има две малки. Две риболовки. Едната е малка, другата е голяма. Едем сега какво ще хванат. Ето е Силвия. И малкият дъртавец.
Така ли? Чакай, тя го ви риба сега, остави я. Чакай да видим, мама ще хване ли сега нещо. Е, сега отиваме до колата да вземем нещо. А пък жената оставихме да си улови. Кола ли има? Ай, сега да учим да видим жената дали е хванала някоя риба. Ходихме до колата, че малки е много голям мераклия. Постоянно повтаря кола, кола, кола. Кола. Кола? Кола. Кола? Кола. Точно така. Ами, от малък обича колите. Та да видим какво ще стане, като порасне. Пък може да стане някой състезател, ако не иска да стане рибар. Но както видях, вече две риби имаше хванати с него. Въртим въйцата и той успява и му кълве и хващаме. Ето да. Лодките да ги видите. Точихме. Кажи, Марги. Я натисни. Натискам. Какво стана? Спечелвам герой. Охо, спечелихме герой. Браво, Марги. А я си увия какво прави, бе. Нещо ги... И къса там. И последния най-силен герой за. Така ли? Силвия! Кълве ли бе? А? Има ли бе? Я да ви. Да, хе-хе, браво! Мама, мама! Ей, къде падна вътре? При колело. В колелото на това ли влез? Ето е тук. Да. Ей. Не, не. Чакай, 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 айде. Айде, сега ще извадим рибата. Ето е рибата на Силвия. Къде е влязло? Ето я. Айде. Сега ти я цъкни. Цъкам, бе. И ще ми се падне? Не знам. Айде, младенце. Нищо Е, Силвия, виж какъв късмет те носи. Дойдох и веднага хвана риба. Естествено, без тебе само ми клъбна. Къде им взела ли си? Всичко съм взела. А, така. Чакай сега. Изчисти си водораслото. Ти ми го изчисти. Как се държеш така за мен? Ето така. Бориш се за мен, Влади. Ай. Ех, че хубав кастинг. Айде, айде, момче, голямата риба ни чака. Давай, върти с него, Силвия. Еха! Еха! Гледай какво става. Не, две риби, два големи костура. Оха! Гледай! Гледай, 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 гледай. Ей ги! Виж какво стана? Той е огромен! А? Огромен? Я? Хвана ли? Не хванах я? Ти две! Две? Да, чакай! Рибите са правила! Хайде, ето кио са. Ето кио дрипосъци са. Основно пасажчета тук. Ама е риба. Прави кеф. Е, не да видите си добри, аз по-големи съм виждал. И аз не съм виждал. Ай, виждал съм всъщност. Много няма му бях хвал един много голям. Марги даже го беше изтървал в лодката вътре. Каза неуспешен. И той продължи да упорства на него. Ама това е монтаж като за река. Дали така, Мира? Точно така. На река няма пропуск. Да. Не, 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 не слагай, дай ти вържа въйцата. Сега ще сложим повод. Той лови без повод. Ето. Директно е вързал. И то голям вирбел. Сега ще го направим така, както е при мене. А ти нас ще ставам всичко вълкново. Аз си имам, ще дам всичко. Е, малката май хвана риба. Там ли е още? Там е, да, да, мърда. Мърда. Дай, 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 дай. Я видим какво ще излезе сега. А, откачи се. Откачи се, да. Ето, поводче. Горе с... шатче, рибка и декатлонски ли е това?
Декатлонски силикон. Е, декатлонски силикон. А? Декатлонска е главата. Главата ли е декатлонска? А, добре. Хай сега да видим какво ще стане. Ева, чакай малко. Има ли? Това е водорасъл. Не. А, има. Има. Браво. Браво. Еха. Браво. Даже на фиша. Еха, голям майстор си. Браво. Браво. Миро. Ай, Миро, хвана май. Я какво ще излезе. Да. Давай. Ей, как му вързах и веднага. И веднага риба. И веднага. Е, чукова костър. Браво. Браво. Рибата веднага. Браво. Ай, Стев. Айде. Ето, какви хубави костури. На декатлонската глава. На декатлонската глава, браво. Тук ли е? Да ги метам. Опа, още една хвана, Миро, браво. Това е на маничкото рибе. Ей, дай ме хванахме на това. Това от Алиекспрес. Това е китайско, я го изкарай да го покажи. Дръж рибето, браво. Малкото шатче. Ето, е това малкото шатче. И хвана рибка, браво. Айде, ядем кой е риболовеца. Дево, чекай, не държвай тук горе. А, така малкия фана. Още една малка рибка на китайския силикон. Да. Ей! Я, Миро фана нещо тук. Браво, добре. Аха. Ето. Това е мачкото рибенце. На малкото, браво. Е, китайските примамки се оказват доста сполучливи. Ти си правил вечерата. Е, от тук пак. Пак някаква риба. Имаш време да прибереш живеме. Я. Гледай как бягат малките. Еха. Този е също на китайски силикон. Току-що го сложих този китайския силикон. Чай да го покажа само. Да се види. Ето е шат. На него. А сега ще направим една разходка с лодка. Влизаме. А узи имаш ли бъде? Узи. Ще оставя бойцата. Ето как изглежда лодката отвътре. Влизаме да пробваме. Ето го и малкия. Хайде малко сега, ще ни управлява. Запалим мотора. Здравейте! Сега, какви са цените за групи и колко струва разходката в Неозвер Доспад? Разходка до 4 човека, 60 лева обща сума, ако е по-голяма групата, по 12 лева на човек. Ясно. Ами, видяхте, ако идвате на Доспад, спокойно може да си вземете лодка, да си наемете и да се разходите на това приказно място. Скъпи приятели, дойдохме и тук до този залив да пробваме от лодката. Няма, че е доста дълбоко. Ама тук съм ловил костури между другото. Така ли? Да, е там от брега. Какво става, Вали? Как е? И ето, боя настана. Малкия нападна батко си в лодката. Ле. Батко го накара. Така ли? Скъпи приятели, ден втори. Някой пита какво станало с кафето му. Ами нищо, направил съм ти го изтива.
Ами днес мисля да ловя ципните костури с Trout 365 и сега ще си я вържа специално за костурите. На монтажче ще направя, за да я тествам, да видя дали по-добре ще се усещат с нея. А вие може да дадете един лайк на видеото. Ей го и другия риболовец. Готови ли сме днеска за риболова? Ще ходим да ги ловим днеска, ги мориме. Абсолютно. Ами сега сутринта мисля да пробвам с тия силикони на Reins Agi Ringer Shot. Ето първата рибка, първия дребосък. Мини костурче. Работи и това силиконче. Ще видим дали някой по-голям няма да се хване. С тролта съм. Много добра чувствителност. Като кастинг също е добре. Ето веднага. Веднага чукна. Веднага. Оп. Ето. Ето и друг голям костур. Главен, ще той е по-малки. Ето. Въдицата и за костур става идеално. Доста е чувствителна. И особено, че дребосъците кадеца много хубаво ги лови. Ето и тая рибка. Ето на каква примамка съм е хванал. Това малко китайско шатче. Става идеално за фини костурчета. Ден втори с Марги. Ще ги ловиш ли? Да. Ей, че голяма риба си хвана Марги. Ето къде един дребосък и стерва. Както... Ето. Ето. На светли въдицата най-хваща, а? Оказва се, че въдицата ми е академлийска, за това. Какво, Миро? Нямам предно фърляне. Е, бе, така е. Това на светло въдицата ги лови сама. Академлийска въдица. Аз съм я купувала. Не, не си. Та е пазарувах, където направихме с Мишо. Това е единствената, която е не купува жената, трябва ли лови най-много? Не. Аз с риск да рода отидох да му купя една въдица. Цял месец да изнах във болната да държа. Ай, сега как ще почне кълве костура насам идва, насам. Джета ще ги докара. Гледам го. Фана ли, ето. Ай, хей, браво. А не го изгледаш, Светлио. Няма страшно. Не го изгледаш като от тебе на батут. Стървиш ли ги, стървиш ли ги? Сега ще фана едно. А? Айде. Скъпи приятели, това е краят на видеото. Надявам се, риболовното ни приключение да ви е харесало. Ако е така, не пропускайте да дадете един лайк и да се абонирате така, за каналът. Айде до мамо. Ето го и малкият риболовец. Ето го Сърби. И по-големия риболовец. До скоро и до нови срещи.